Много хора биха ти се чудили на Калава Георги. И сега се чудят. Казва, що не си гледаш пенсията, бай Георги, и точно моите приятели викат, бай Георги, ти нямаш намерение да мреш. Аз казвам, тамяна си го нося в джоба, ама кога стане, как стане, сам ли? Договорът туя. За мен земята е нещо, което имаш ли собствена земя, още по-точно владееш частица от земното кълбо. Георги Христов живее и работи в разгърското село Ушинци. След 62 години житейски път, вероятно би могъл просто да се наслаждава на райската хубост и спокойствие на мястото. Орисан е обаче да не може да седи без работа. И най-големият му проблем е, че е безнадежно влюбен в тази плодородна земя. И всичкото с един колан на през гърба, с кофата в ръце съм го турил на ръка. Отмервам се днеска 10 чувала, че трябва да хвърля. 10 чувала с кофата в ръцете съм го турил на ръка. Кога на времето? Когато нямах техника, като започна, като бях с 200-300 декара. Това кои години? Значи някъде 94-5 години аз започнах вече сериозното земеделие, те се кажа. До тогава с коня, с 40-50-100 декара си играл от тях с коня. Ушинци е на 7-8 км източно от Разград, до централния път, край река Белилом. Постоянните му жители са 168, но реално тук живеят около 280 човека, колкото са и къщите. Оживява се по празници, защото е красиво, чисто и близо до града. Каменните му довари напомнят за Арбанаси. Кметският наместник Тодор Кастанчева казва, че селото се оформя като вилна зона. Така и цените на имотите скачат. Според нея стара къща с двор тук вече може да достигне цена до 35-40 хиляди лева. Обработва се и стопанската земя. На този етап има едно противоречие между тези, които идват и искат да си почиват в селото, и тези, които са без работа и искат да гледат животни и да оцеляват и да се занимават с земеделие, но постепенно нещата ще се тушират и с това, което Европейския съюз изисква. Добре. Към 10 000 декара земя работи се. Да, работи се тази земя. Аз се радвам, че хора от селото и по-възрастни, и особено ако млади хора, като Христо Великов, като Асен Георгиев, като Тодор Димитров, като Йордан Маринов, наеха доста земя, собствена от частни собственици от Ушинци, техни роднини, и земята в Ушинци се обработва. Обикновено се сеят есеници и пролета се сеят слънчоглед, царевица. Това са основните неща, които се сеят. Освен това, в Ушинци започнаха да се занимават хората и с пчеларство. Имаме около 700 пчелни кошера в селото. На някои от тях е основно препитание. Имаме доста млади хора, които работят ли земеделие в селото и животновство, или пък пътуват до Разград, транспортът е осигурен, пътуват в предприятията, работят в Разград. Имаме 17 ученика, които пътуват, защото са от различна възраст. За жалост, училището го продадахме тази година, тъй като много малко деца имаше, беше просто економически неизгодно. Ушинци наистина изглежда щастливо място, след като и в двора на църквата Свети Архангел Михаил растат четирилистни детелини. Отвън храмът, който е от 1863 година, не впечатлява, но вътре изненадва с чудесен иконостас и прекрасно зографисани икони. Личи, че има живот. Но за да сме тук, бяхме провокирани от съобщение в един вестник, че местен частен земеделски стопанин не може да намери работници срещу 15 лева надница и дори споделил, че ще търси узбеки или таджики, които поназнаяват руски, за да ги найме на работа. Тъжна шега, която ни доведе при Георги Христов. Откриваме го с партньори в стопанския двор. В момента стоят склад за 1200 тона зърно. Малко по-късно ни повежда към нивите. Те пък минаха от другата страна. Давай, да. Мисля, че хората отвикнаха от земята. Не, че няма работа. Има работа. Всеки има бащина земя, макар и 20 декара да е. 20 декара са с 20 декара.
Аз мога с чиста съвест да кажа, че 2 декара личен двор имам в къщи, с него хранят 3 семейства. Тоест, произвеждам картофи, произвеждам боб, произвеждам лук, тоест всичко най-необходимо. Животни произвеждам, никой не мисли за мляко, никой не мисли за сирене, никой не мисли за месо. Казвам го точно и ясно. Това е в моя личния двор. Георги е бивш военен, старшина от гранични войски. След пенсионирането си през 90-те години се захваща с селско стопанство. Признава, че сърцето му е при земята. И днес на 62 години работи наравно с най-младите. Преди години тежко изживява смъртта на съпругата си. Спасява го работата. Казва, че обича да обикаля земите на кон, като стария герак, героя от повестта на Елин Пелин. Коне за мен е едно прекрасно животно. Сега, той не е впрегатен, държиш го просто, защото не можеш. Не, впрегатен е, и каруцата му там всичкото. Впрягам си го при нужда, но просто с техниката вече по-малко го впрягам. Но като кон си го държа. Земята и стопанството не се хранят с романтизъм и оптимизъм. Нещо повече. Работата не е особено благодарна, макар че трудът е тежък. И Георги го знае най-добре. Залага смело собственост, тегли кредити, застрахова имотите. В момента ползва трактор под наем. Плаща по 1 лев наем на декар само за засяването. Горивото и инвентара са негови. Затова сега има одобрен проект по фонд Земеделие за 280 000 лева за закупуване на собствен трактор с пълен набор от техника. За това си мечтае човекът. Заемът има 9-месечен гратисен период. Георги ще връща парите 4 години, по 70 000 на година. Може ли се спечели от земеделие? Значи трудно е. Казвам защо. Защото цените на селстопанската продукция са ниски, а всичкото, което го вземаме като консумативи, горива, смазочни материали, резервни части, са страшно скъпи. Или, грубо казано, разхода за един декар земя да я обработиш до прибиране на реколта е около 70-75 лева. Приходите, ако вземем 400 кг един среден добив пшеница, дори по 16 стотинки са около 65 лева. Някъде 5 до 10 лева ги губиш. Как ги компенсирам аз тия пари? Казвам, с мой труд, с помощта на членове на семейството ми и с допълнителни доходи от животни. И ти ли тежи да работиш тази работа? Аз ако ми тежи няма да работя, 19 години стана. Тази година ще направя 19 години. От 27 марта съм почнал 90-та година. Даже още преди казармата съм почнал на тракториста, след това малко шиферлок карах там. В Бека след това бях до 90-та година, 3-4 години и след това сам той. Просто не прави удоволствие на селспан, защото няма никой на глота ти. Върши с работата самичък, някой не иска началник на глота и той. И спокойна работа. Няма как, не става иначе. Всеки за всичко. Къде беше? Трудно е да се повярва, че над 4000 декара се обработват само от Георги и двамата му работници, които твърдят, че работодателят им е точен в отношенията и плаща редовно заплатите. Истината обаче е, че нямаше да стоят, ако ги нямаше меракът и обичта към земята. Твоите хора ми казаха, че с тебе заради точността и коректността ти. Кажи нещо за това. Ти си срещал и такива хора. Че аз какво да кажа? Сега давам им заплатите на определеното време на хората и почвам да им приготвям за следващия месец заплатите. Значи на определения ден той трябва да си вземе човека заплатата, защото също ходи на магазина, също купува хляб. Както и аз го купувам, същата работа и той. От как ме съкратиха от Балкан Фарма, като разтуриха нашия транспорт, преместих се при тях, додал ме извика и бяхме на война с бурените, общинските ними, и той мога да кажа. Бай Георги и аз. Той с Българ, аз с Дизела воювахме с големите бурени от среща по баирите и заставените ними и до тук стигнахме. Гледам, че си оптимист, не си се предал? Не, няма предаване, няма, още караме, както виждате. Война и мир, друго няма. Само работа да върви. Иначе много труд положихме с него. Благодарна ли обаче тая работа? Малко не е благодарна, просто защото то вече всички почнаха да искат с малко хора да са работа и нещо. Нали, колкото се може повече работа да се охваща. И зато и пък не са способни, няма
такова субсидиране на стопанство случай да можеш да вземеш повече хора и да работиш с всеки да си има еднотипна машина, например. Сега аз съм бил и в голяма фирма, бяхме 35 човека, да намаляхме до 14 човека. Тия 14 човека караха около 30 няколко машини. Нали? Просто следваш от едното, утре няма. Днеска няма, например, аз днеска трябва да култивирам, но няма форма да култивирам, почвам с ялката. Не може, няма как да разполагат тези фермери там, да кажем, и такова с пари, да плащат на всеки човек да има трактор или машина, и всеки да работи и едно нещо. Сега, то беше отдавна едно време. Сега, по твоя преценка, държавата адекватно ли така се отнася към фермерите? Към хората, които въпреки трудности занимават с земята? Мъчи се да се отнася адекватно, но не много, защото много формалности, много бумащина има и при едни най-дребни работи трябва да ходиш по инстанции, да бягаш, пък аз пък като и най-дето го мразя. Да, той най-го мразя и затои мога. Викат ме на много места, мога да отида механик, мога да отида такова, но не мога да работя с портал и не мога на едно място да съм. Поне на нивата няма чорбаджи на главата си, това казвам пак. Свободен си и това е. Георги си е изчетоводител и механизатор и общ работник. Признава, че има шепа приятели, които му подават ръка. Няма как. Така е, например, в правните дела, където му помага близък адвокат. Или в агрономството и растителната защита. С агрономката Снежина Василева са приятели от 5-6 години. Работи в частна фирма за препарати. Какво ще кажете за работата си с бай Георги? За 5-6 годишния период на нашата съвместна дейност мога да кажа, че той е един добър предприемач и земеделски производител, който е в крак с времето и за всичките тези усилия, които той е положил, си заслужава подкрепата както на консултантите, така и на финансовите институции. Вижда се, че постига успех, макар и трудно, крачка по крачка, но с добър дух и предприемачество, разбира се, и с добри решения, постига успехи във времето. Нашата земя в момента от 90-та година почти не е фърлян фосфор. Земята е гладна за фосфор. Правил съм почвени анализи, натрупане азот, има калий в почвата, но фосфор няма. Какво означава това за тези, които не знаят? Ами, как да, аз не съм агроном по професия, но казвам, че без това нещо не може да се даде качествена продукция. Говоря за пшеницата. Значи, ако му даде всичко на пшеницата, тя трябва да добие един стъклен блясък зърното, а иначе става един кафяв така и тосто не отговаря на тия качества, които пък ги искат. Това набърка да бъдем конкурентни. Ако ние ги имаме тия пари, сега тия субсидии, които ги обещават, ги дадат есента, да ги вкараме ние в земята, не да ги дадат пролетта, когато наистина фосфор не може да се вкара пролетта. Значи той трябва да се загоре в земята, той е неподвижен в почвата, трябва да се отиде точно на определеното място. Георги работи и иска да работи с почтени хора. Признава обаче, че некоректността е чест проблем. Разказва ни колко много се краде и как местните стопани не могат да се разберат да плащат за пъдари. Споделя и собствени неволи. Точни и коректни хора ли сме ли? Значи не всички хора са точни и коректни. Аз за себе си мога да кажа, че мен са ме завличали много. Даже пред 2 години един слънчоглед с мой транспорт, закарах го в Кубрат, донесоха ми на нивата една турба с пари, въпреки че трябваше по банков път да ми бъдат приведени парите. Нито ги броих, нямах възможност, дребни пари, цяла турба с пари. Излязоха точни парите, но факта, че аз не можах да ги прикарам през банката, не можах да взема ДДС-то, а трябваше да го внеса на държавата и го внесох. Там не можеш да избягаш от тази работа. Загубих и транспорта си да им го закарам до Омуртаг. Просто постъпиха некоректно с мен. Георги се грижи за почти половината от обработваемата земя на Ушинци, която е общо към 10 000 декара. Казва, че ако има условия и пари, би се изправил срещу всякаква конкуренция. Можеш ли да си конкурентен и на най-страшните, най-силните конкуренти, ако имаш необходимите условия, кои са тези условия? Значи мисля, че мога и като казвам не аз, ами ние българите, мисля, че сме упорит жилав народ, можем да бъдем конкурентни и то доста успешно. Ако ние имаме пари, макар и малко, които ги дава държавата, ако ги дава точно и на време, значи да ги вкараме в този производство, когато е момента, а не когато ние сме свършили някаква работа, вече тогава да дават тия пари.
Но на българина май не му се работи много в земеделие. Преди няколко години фосилна кампания потърсил безработни срещу 15 лева надница. Ударил на камък. Така се и пошегувал, че ще търси работници от чужбина. Тръгваме и ние към бюрото по труда в Разград. Съм на курсове. На курсове сте? Да, Самоил. А какви курсовчики? Добре, курсове сме в момента. Като безработен? Да, като безработен ни извикаха. От колко години сте така? От колко време безработен? От както от казармата. Колко е това вече? Пет. Пет години? Да. Добре, а вие бихте ли подхванал някаква работа, каквато е? Примерно срещу 15 лева надница на ден. Да, в момента сме толкова добре. А работите ли за нещо? За 15 лева на ден работите, така ли? В момента не. В момента няма. Да, на помощите. А бихте ли подхванал работа за 15 лева в селското стопанство, например? Зависи. От какво, например, зависи? Защото ние... Каква работа ще вършим? И селско-стопанска работа. Там, знаете какво е? Уране, се, носене, всичко. Кога да правиш? Ще работя. Няма друг избор. Ами ние бяхме при един човек, който казва, че трудно намира работници. Той е частен стопанен земеделски и казва, че срещу 10-15 лева трудно си намира работници. Не им се работи май много на хората. Не знам сега какви работи вършат. Може и всякакви работи да вършат. Например, може да го скара нощиска да работи. Не знам сега. Няма нормално. Нормално, ако работи, смятам, ще работят. А така на вашето поколение дали му се работи? Смятате, че на младите хора ми се работи и биха подхванали каквато и да е работа? Само и само да не стоят. Не знам, до това не мога откъдваса. Бихте ли работили нещо, каквото и да е, каквото ви предложат? Не. Не всичко? Бихте подбрали. А какво, как си представяте работа? Каква работа искате да подхванете? Например, в селското стопанство бихте ли се хванали да работите срещу 15 лева на ден надница? Общо взето ставам с впечатлението, че на младите хора много не им се работи. Напротив, работим, сега обаче няма работа. И аз от 3 месеца съм изработен. Бяхме при един частен кооператор, който твърди, че е предлагал 10 и 15 лева надница в селското стопанство, селскостопанска работа и не намира хора. Еми, може би нямат опит повечето млади хора заради това. То там не се изисква толкова опит. Вие бихте ли се хванал? Примерно също надница от 15 на лева? Не, не бих се хванал. Защо? Понеже нямам опит. Зависи каква е работата, все пак 15 лева са нищо. Българина казва, че е безработен, че парите са малко, а пък... Работа има. Работа има, стига да го иска да го работят, да и нещо е земеделие. Гори, виждате самите условия. Постоянно си на нива. Бай Георги каза, че нещо с работниците трудно. Дава по 15 лева, пък не може да намери хора даже преди. И все хората са капризни. Всеки решава своя проблем, както си го иска. Нашия проблем е голем. Сте с ръце сме. И колегата ми, и аз. Ето такава е до някъде картината. Въпреки, че са безработни, младите хора не са склонни да приемат каквато и да е работа. И 15 лева не ги блазнят. Макар, че това е надницата на гимназиален учител или на медицинска сестра, например. Тема с продължение, но сигурно днес има огромен дефицит на трудов ентусиазъм. И сигурно процесът на апатия към селския труд и труда въобще ще продължи, защото България е на опашката по жизнен стандарт сред европейските страни. А дали само малките ни надници са причина за бездействието? Тук очаквах и друга гледна точка към проблемите на безработицата. Този кабинет бе отворен до преди малко. Опитахме да се срещнем и с директорката на бюрото по труда Павлина Белчева, но въпреки, че имахме някаква предварителна оговорка, стаята беше заключена. Никой от нейните служители не ни каза къде е тя и дали ще се появи скоро. Този безуспешен опит да разговаряме с представители на бюрото по труда в Разград илюстрира до голяма степен въобще отношенията с държавата. Какво съдействие да очакваш от хора, които се страхуват или притесняват да говорят за работата си? Така и главната мъка на бай Георги и неговите съмишленици е свързана именно с бюрокрацията. Висенето пред и из кабинети, безкрайната бумащина, невероятните изисквания за това и онова. Болката ми е, че като тръгна да се разправям с административни работи. Тоест, мога да дам един конкретен пример.
Значи от фонда съм одобрен проекта ми за нова техника. Просто казвам, става стара техника, едно, че правим много разходи на горивата. Е, в тази сутрин отивам, пак горилото са дигнало с 3 стотинки, дизеловото гориво. Значи едно, че правиш преразход с новата техника, по-икономично, по-може да си, пак казвам, да спестиш оттам. Но какво се получава? Тръгвам аз, за да я взема тази техника, трябва да направя, освен нея да я ипотекирам, трябва и нещо допълнително да дам за обезпечение. Значи, какво мога да дам? Собствената си земя. Оказва се в един момент, че аз трябва да иззема данъчна оценка. 3 дена аз отивам, не мога да извадя данъчна оценка. Тиваш в офис фронта, оттам ще пратят вари на прави отстояния. Аз викам, няма да строя в тия земи. Иска се. Хубаво, момичета, гавам, що не сте го написали ето и нещо? Аз да не вися на тази 20 души опашка, че за да ми кажете с работа, или да ми вземете документите, вземете ми парите, свършете ви. Аз моята работа и на нивата да съм. Ако трябва да бъда точен и конкретен, там ми е мястото на мен. Отивам оттам да вадя един ден отстояние, оттам трябва да чакам и на фирма шуменска, която иди пък дава тия скици. Тя иди само сряда. И на седмица трябва да чакам да дойде срядата. Оттам трябва да отида да правя особени залози във Варна или в Русия. Това е губен на време просто. Георги изненадва с познанията си в областта на земеделието. Убеден е, че добро бъдеще имат техническите култури, например рапицата. Разказва и за ритъма на стопанския живот. Това са три момента, които са натварени в селското стопанство. Това е сеитба есенно време, надпреварваш се с времето, нали, ако се случи някой дъждов на есен, трябва да се свърши работата бързо. Не можеш ти да чакаш да се оправи време, значи трябва така да се създаде организацията, че за 10-15 дена да се свърши. В такива моменти аз наемам помощна техника. Ето, показах ви тук един трактор, който го наемам, само конкретно за дадена операция, т.е. за сеитбата. За мен сеитбата трябва да се извърши много бързо, качествено и след това вече помощните работи, турени, пръскари, си ги върша самичък. Георги обяснява и защо е изключително трудно да се произвеждат прекрасните български зеленчуци. Първо, защото за производството им трябват много работници. И второ, защото много се краде. И така, Георги отглежда и продава пшеница, ечемик, царевица и малко слънчоглед. Не се страхува да експериментира. Показва ни 30 декара нива с нов унгарски сорт ечемик, който се нарича Финг. Резултатите обаче не го радват. Особено като се има предвид, че тон от това зърно струва 400 лева. Разочарование му носи и животновътството. Ето защо. Наред с работа съм гледал до сега около 200 до 300 свини. Но тази година съм принуден да ги ликвидирам, защото не отговарям на европейските изисквания. Казвам го точно и ясно. За да направя една ферма, ми трябват много пари, а съответно пък изкупните цени са много ниски. Това ме принуди да ги ликвидирам животните. Оставил съм около 10-15 свини за нуждите на семейството. Единственото, което ми тежи, дето младите хора бягат за момента от България. А има поле за всички тук. Тъй си мисля, ако и държавата е малко по-така към тъс работа, сега ще внасяме работна ръка, а нашата, де-факто, я изнесохме. И аз имам син в чужбина и ми тежи. Тежи ми тъс работа, докато можеше и той да вземе участие в тази работа. Но той замина за чужбина. Не вярвам да спечели много от тъс работа. Лично аз не съм убеден, че спечели. Аз също можех да замина. 91-а година имах виза за Канада. Аз реших, че мястото ми е тук, в България, да се заема с нещо, което мога да го правя. Не, че съм можел да го правя и земеделие, но все пак съм селски човек. Това горе разбирах от тези работи и се фанах. И в общи линии мисля, че върве напред. Бавно и полека върве. Той мога да кажа. Не се страхувам от работата. Започнал работа с 14 декара бащина земя, стигнал десетина години по-късно до над 4000 декара обработваема площ, Георги Христов от Ушинци доказва, че в земеделието ни има хляб. Той сам гордо се представя не като кооператор, а като частен земеделски стопанин и като владетел на част от земното кълбо. Дано да имат шанс и надливото му трудолюбие и оптимизмът му, който се е вкопчил с огромна обич в плодородната ни земя.
оптимист. Значи вярвам, че ще преодолеем всички трудности и България, може аз да не съм съвременник на тази работа, но съм убеден, че ще бъде една нова Швейцария тук на Балканския полуостров. Той го мисля и мисля, че стане. Упорите са нашите хора.